искам да получа отговор и ми е много важно. Въпросът е, любовта съществува ли? Сега ще кажете. Въпросът до края беше дали можем да срещнем безусловната любов в романтична връзка. И според нашия приятел, който го зададе, тази връзка я имаме в Бог най-добре, но можем да я срещнем при връзката ни с роднините и приятелите. Приятелите не си спомня дали каза, но гледал съм видеото, не мога да го спомня, но това беше общо взето. Безусловната любов, това е много важно. Безусловната Божия любов. Сега, аз спорвам с идеята, че не можем да намерим тази любов в нито една връзка с човек като цяло, без значение какъв му е статус в сравнение с нас. Тази връзка не можем да я намерим тук и сега ще ви обясня защо. За това, което ще говоря, е свързано с този маняк Джон Дън Скот, средновековен схоластик, който обяснява така. Бог по природа, демек това, което Бог е, без безкрайност. И неговите качества, които съм написал част от тях тук, любов, най-важното, мощ и справедливост, те са отражение на неговата безкрайна природа. И при него те са до безкрайна степен. Това безкрайна е много важно, защото за любовта това да е безусловна е всъщност синоним на това да е безкрайна. Защото ако имаше край, следователно тя някога може да спре. И това кога ще спре е всъщност условието, което би е направило условна любов. Но понеже е безусловна, означава, че няма нищо, което да я спре и тя е безкрайна. Така, това обаче зависи и как Бог, какво е отношението на нас към Бог и Бог към нас. Значи, ние произлизаме от Бог и като творение сме в Неговия ум. Следователно споделяме нещата му, атрибутите му. Значи ние също имаме мощ, любов и справедливост, но при нас те са крайни, защото ние като творение сме имали начало, означава, че сме крайни, не сме безкрайни като Бог. Бог няма начало, няма край, докато ние имаме и начало и край, които зависят от Бог. Следователно ние споделяме любовта, мощта и справедливостта, но до крайна степен, демек не стигаме чак до Божието ниво. Следователно ти, очаквайки да мериш това тук, безкрайното в крайното, винаги ще останеш разочарован, защото просто няма как безкрайното да се съдържа в крайното. И това е цялата идея, че той чака да намери безусловната безкрайна любов в романтична връзка, която е с краен човек, момиче, но и за жените важи с момче. То просто няма как да стане. Вижте, затова е много важно във връзка да не слагаме партньора ни пред Бог. Винаги трябва Бог да е на номер 1 и партньорът да е на номер 2. Защото когато Бог е на номер 1, ние много повече може да обичаме нашия партньор на място от номер 2, отколкото когато Бог ни е на номер там много назад и партньорът ни е на номер 1. Просто защото ние, взаимодействайки с безкрайната любов през духовната ни връзка към Бог, можем да дава ни мотивация и желание да се опитаме да разкрием тази същата безкрайна любов върху партньора ни. Което ние не можем, защото все пак сме крайни, но просто ще се опитаме, а желанието е много важно нещо. И следователно, да е много важна подробност, когато си намираме партньор, връзката им с Бог да е по-важна от връзката им с нас. Колкото и лудо това да звучи. Да, това е важна степен, но сега някой ще каже, че иска реално да усети безкрайната любов на Бог, което това не е всеки, който има връзка с него, ще го е усещал някога. Но ако искате реално сега да увеличите присъствието на Бог в живота ви, защото нещо, което можете да направите действие, е да отидете в близката ви църква, която вярва в Троицата, реална православна, но не източно православна, първи православна като с правилни вярвания, църква и да приемете Евхаристията или Господната вечеря, защото там съдържа тялото и кръвта на Христос, които са съединени с хляба и виното с тези атрибути. И там всъщност се намира безкрайната любов на Бог. Ако искате реално безкрайната любов в живота ви, после дете си приемете Господната вечеря, нали, ако сте част от самото изповедание, където ще отидете. Но да, това е общо взето отговора на въпроса. Надявам се да е бил полезен. Това го направих, за да мога да започна докато да качвам такива клипчета, да не е някъде от нищото. И да, ако има някакви въпроси, пишете в коментарите и ще отговарям. Желая, по принцип, тук да става въпрос за по-реалните богословски въпроси, примерно вече да минем от нивото Бог съществува ли, защото има достатъчно апология на това. Все пак ще отговоря на такива, ако има някакви по-адекватни. Но този въпрос е супер елементарен и отговор е да. Да спомням там. Да не ви
занимавам с ресърча. Отговор е да, Бог съществува. И вече да преминем на това какво всъщност е Бог и как можем да го познаем и такива неща. Поне аз за това се интересувам много. Има някои с други по-малки въпроси, ще им отговоря на тях. И да, няма се ви харесало и до следващия път.